Имала и мама, имала до 9 сина Левента и дъщеря Петкана. Расла Петкана, порасла. Станала мома възрастна за оженване. Идва ли Петранка искали, батеви Петранка не дават. Дошло едно момче лично от 9 села в 10-то. Майка Петранка не дава, бати и Лазар тъй дома, той продума. Ние сме, мамо, ние сме 9 ми братя, всички по една като доведем. Ето ти 9 дъщери. Минало колко минало, майка им сама останала. Най-много Лазар кълнеше, Лазар на Бога се моли. Божеле, виж ми, Господе, пусни ма Петранка да доведа, при мама да я заведа. Господ Лазара послушал, пуснал Петранка да доведе. Когато Петранка посрещнала през 9 реки големи, през 9 бистри кладенци, бати и Лазар тъй дома. Мама ма прати да доведа, Петранка му ръка целува, бати си Лазар тъй дома. Защо ти, бате, мирише ръката на черна земя, като през гора вървели, птичките пели, викали. Де се чуло, видяло, жив с умрял да върви, Петранка дума пътя си. Байноле, бати Лазаре, защо така пеят птичките? Бати и Лазар продума. Птичките пеят, не знаят, като до селото стигнали, до селото, до гробищата. Батко и Лазар продумал, сестро Петранке, на ти моя пръстен малкия, на мама ще го дадеш. Аз после ще дойда, че имам малко работа. Петранка на порти по троба. Майка й се обадила, чуле черна Морио, сега за мене ли идваш да вземеш? Аз не съм, мамо, чумата, ами съм твоята дъщеря, който Петранке доведе. Бати ми Лазар доведе.